телевизия. Христос възкръсна! Много ме е... Добре. Много ме е трудно да продължа в църковния ред, когато пастор Симеон четеше посланието, ми се искаше въобще да не ставам да проповядвам, а да продължи да говори за този обикновен ден, който всъщност се оказа, че е един необикновен ден. Един ден, който промени света. Възкресението Христово, както промени света, така промени и много хора, които тогава бяха около Христос. Доколкото знам, днеска е Томи на неделя, но аз няма да говоря за Тома и за събирането на учениците. Искам да говоря за възкресението. И ще разгледаме една глава от Евангелието на Йоан, където се описват събитията в първия ден от седмицата. Ще видим какви герои участват. Ще се помъчим да вникнем в тяхното душевно-емоционално състояние. И моето послание днеска е към мъжете. Обикновено на Велик ден се говори за жените, които отиват на гроба, които носят мирото и срещат Господа. Но също там ще видите в текста, че има двама мъже. Според Библията, жените, които отиваха да носят и да помажат тялото на Христос, бяха пропуснали времето за помазване. Времето за помазване беше малко по-рано и една жена, на име Мария, го помаза за неговото погребение. Така че те отидоха да го помажат, обаче всъщност той го нямаше вече. Но Мария го помаза преди той да бъде разпнат, преди да се извършат всички тези неща на кръста, и тя оцели времето, когато трябваше Христос да бъде помазан, и той беше там сред тях. А те отиваха да го помазат, но той всъщност не беше вече там. Той беше възкръснал и нямаше нужда от това помазание. Така че тези жени, които отиваха на гроба, малко бяха изтървали времето. Но Христос не ги свъмри за това. Такива бяха традициите, такива бяха обичаите. Това беше нормално. Но също с тези жени имаме там и ини мъже, които отидаха на гроба. И аз ще говоря тази сутрин за мъжете, и това послание е изключително за мъжете. Ако жените намерят себе си, нека да се включат. Евангелието от Йоан, 20 глава. Аз се радвам, че мога да говоря в присъствието на пастор Симеон. Той е мой такъв наставник, приятел. И когато направя грешка, винаги ме е казвал и ме е поправил. И аз винаги съм се учил от това. Така че ако сгреша някъде, имате един добър учител, който може да коригира след това посланието и да ви каже дали това е било вярно или не е било вярно. Така че вие сте в добра ръце. Бог да ви благославя. Тук вълк не може да влезе, нали, в кошарата да разгони овцете. Има си добро стопонисване. Евангелието от Йоан, 20 глава. В първия ден на седмицата Мария Магдалена дохожда на гроба сутринта, като беше още тъмно, и вижда, че камъкът е вдигнат от гроба. Затова се затича и дохожда при Симон Петър и при другият ученик, който обичаше Исус, и им казва: вдигнали са Господа от гроба и не знаем къде са го положили. Според текста се казва, че тя отива и първо казва на Петър и на Йоан. Йоан е другият ученик. И тъй Петър и другият ученик излязаха и отиваха на гроба. И двамата тичаха заедно, но другият ученик надпревари Петър и стигна пръв до гроба. И като надникна, видя плащениците сложени, но не влезе вътре. След него дойде Симон Петър и влезе в гроба и видя плащениците сложени и кърпата, която беше на главата му, не сложена с плащениците, а свита на отделно място. Тогава влезе и другият ученик, който пръв стигна до гроба, и видя и повярва. Вижте, тук се казва, че Йоан видя и повярва. Няма да коментирам Йоан. Ще коментирам и малко Петър. Защото още не бяха разбрали писанието, че той трябваше да възкръсне от мъртвите. И тъй ученици се върнаха пак от тях си. И аз ще справя тук. Мария идва и казва на Петър, и те двамата с Йоан тръгват да бягат към гроба. Тръгват да тичат и да търсят
Какво е станало? Какво се е случило? Дали тази жена им говори врели не кипели? Отиват да проверят. Аз бих разбрал, ако някой друг ученик би се завтякал към гроба да погледне и да види. Но не мога да разбира как Петър и защо Петър. Разбирам Йоан, той беше възлюбен, той беше близко до Господа. Той на, когато беше вечерята, беше на лоното на Господа и пръв научи кой ще прави Христос. За него се казва, че той беше възлюбен. Но Петър не мога да разбира кое го накара да тича към гроба. Като гледам хронологията, която става в предните дни, и като гледам върху личността на Петър и се поставям на неговото място, си казвам, аз със сигурност не бих направил това. И аз сега с помощта на Божието Слово ще се опитам да ви пресъздам през какви неща мина Петър и ние да се опитаме да се поставим на неговото място, или бихме постъпили така. Ще започна от събитията, които са в Страстната седмица. Господ е със своите ученици и той им казва в Лука 22 глава. Симоне, Симоне, ето Сатана ви изисква всички, за да ви пресее като жито. Защо към Симон се обръща Христос? Защо към Симон? Симоне, Симоне, ето Сатана ви изисква всички, да ви пресее като жито. Но аз се молих за тебе, да не ослабне твоята вяра и ти, когато се обърнеш, утвърди братята си. И вижте, аз коментирам апостол Петър в светлината на Възкресението, защото всъщност ние виждаме отговор на Христова молитва. Тук се казва, че Господ му каза, аз се молих за тебе. И това би трябвало да е изключително голямо насърчение за човек, на който в очите му казват, аз се молих за тебе, но ти ще отпаднеш. Но пак ще се обърнеш и като се обърнеш, утвърди братята си. А сега дръжте се да не паднете и вие. В Божието Слово има ли някъде послание, където Христос казва, че аз се молех за вас. Аз се моля за вас. Понеже любимия предмет ми е молитвата и много ме е интересно да разглеждам отговора на тази молитва на Христос, която става чрез живота на апостол Петър. И така, Сатана ви изисква всички да ви преследи като жито, но спокойно, няма страшно. Аз съм се молил за тебе, нали? Ти ще отпаднеш за момент, но като се обърнеш, утвърди братята си. Това беше послание към Симон Петър. Но това не беше само към Симон Петър, това беше към всички, които слушаха около събранието, където беше Христос. Виждаме в Петър една самоувереност, когато става въпрос за отпадането. Господ Христос говори по същия начин и той каза, вие всички ще се съблазните с мене, защото е писано, аз ще поразя пастиря и стадото ще се разпръсне. Той им казва в Марка 14 глава 27 стих и надолу, а подир възкресението ще ви изпреваря в Галилея. Всъщност той им казва, че той ще умре и ще бъде възкресен и след това ще отиде в Галилея, още преди да станат събитията. А Петър му рече, ако всички да се съблазнят, аз обаче не. Исус му каза, истина ти казвам, че днес, тая нощ, преди да е пропее петелът дваш или три, ти ще се отречеш от мене. А той твърде разпално казваше, ако стане нужда и да умра с тебе, пак няма да се отрека от тебе, защото същото казаха и другите. В Евангелието от Марко се казва, че същото казаха и другите ученици. Може би окрален от това, че Христос се е молил за него, нали? Казват, що се е молил за мене, тези неща няма да станат. Но всъщност Христос му казва, тук имаме писание и това, което е написано, то ще се изпълни. То ще се изпълни. Също Господ им предсказва тук, че те всички ще се отрекат от Него. Те всички ще се откажат от Него. Също им казва, че ще умре, ще възкръсне и ще ги чака в Галилея. Преди разпятието. Преди разпятието им казва тези неща. А след разпятието всички ще ги чака в Галилея.
И това е много интересно, когато на нас ни се казва какви неща ще се случат, но ние обаче ние му обръщаме внимание или не ги разбираме. Не ги разбираме. Защото се казва, че учениците в последствие разбраха и се спомняха това, което им беше говорил Господ Христос. В Гецсиманската градина, когато се молят, Исус Христос отива отново при Петър, забележи, не при някой друг, при Петър, и казва, Матей, чета от 36 стих надолу, и като взе за себе си Симон Петър и двамата заведеви синове, захвана да скърби да тъгува. И тогава им казва, че душата ми е преоскърбена до смърт, постойте тук и бдете заедно с мене. И като пристъпи малко напред, падна на лицето си и се молеше, казвайки, Отче мой, ако е възможно, нека да ми отмине тази чаша, обаче не както аз искам, но както ти искаш. Дохожда при учениците и като ги намира заспали, казва на Петър пак. Не можахте ли един час да бдите с мене? Вижте, но като казваш няколко пъти на един човек едно нещо, нали, били ли сте на училище, ходили ли сте на училище, когато учителката се дава на теб ти говори, се на теб ти казва нещо пред всички, се на теб ти поправя, нали, в нас някой път оставя едно неприятно чувство, че сме нарочени. Така ли е като хора, така? Изпитвали ли сте го това усещане? Но Петър не беше нарочен и Христос не правеше нарочно тези неща с него. Той просто говореше със своите приятели, коригираше ги, наставляваше ги и по някакъв начин ми казваше какво пропускат. Какво пропускат? Всъщност, те като спяха тогава, пропуснаха един от най-тежките дни, най-великата молитва, която тогава чеше във Вселената. След това имаме събитието, когато Петър се отрича три пъти от Господа. Когато е пред огъня, когато Христос е хванат. И забележете, казва се, че когато Петър се отричаше от Господа и казваше, не знам, не го познавам, Исус го погледна. В Евангелието от Лука се казва в 60 стих, 22 глава, и Господ се обърне и погледна Петър, и Петър се спомни думата на Господа, как му беше казал, преди да пропее петелът днес, ще се отречеш от мене. И всичко това е на фона, че Господ Христос се беше молил. Можем да си представим, ако той не се беше молил, как ще се развият събитията. На всичко това се случва на фона, че Господ Исус Христос ви казва, аз се молих за вас и вашата вяра няма да отпадне. Но в един момент се вижда, че нещата отиват сякаш от лошо, към зле и най-зле, когато Христос беше разпънат и беше погребан. От това по-зле няма. В един момент, след тези събития, пристига жената и казва на Петър и на Йоан, че гробът е празен и те хукват и се завтичват да видят дали е така. Аз се чудя, защо Петър тича? Чудя се как той преодоля чувството на вина, че е предал Господа. Казва се в словото, че той плака горко. Но кое го накара да търси Господ отново? Ние бяхме, нали, да търсим Господа, да търсим лицето му. Тези жени, които отиваха на гроба, бяха загрижени да търсят своят Господ. Даже когато Мария плаче и казва, дигна ли са го, не знам къде са го сложили. Едно търсене на Господ. Тези хора бяха движени от това да търсят своя Господ. В едно от Евангелията се казва какви бяха думите на ангела към Мария. И аз ще ви го прочета, Марка 16 глава от 1 стиха надолу. Там се описват същите събития, но има нещо, което в другите Евангелия не е казано. А когато се мина съботата, Мария Магдалена, Мария, Яковата майка, Соломия, купиха аромати да дойдат да го помажат. И вървяха и думаха помежду си, кой ще ни отмахне камъка? Защото беше твърде голям. А като повдигнаха очи, видяха, че камъкът е отвален. И като влязаха в гроба, видяха един юноша, стоеше отдясно, облечен с бяла одежда и много се зачудиха. И той им каза, вижте какви са първите думи към жените.
Не дейте се очудва, вие търсите Исуса Назарянина, разпнатия. Той е възкръсна. Няма го тука. Ето мястото, където го положиха. Той казва, ето тук го сложиха, обаче го няма. Ангелът говори на жените. Но идете, и посланието, но идете и кажете на учениците му и на Петър. Сякаш Петър беше отделен от учениците. Идете, кажете на учениците му и на Петър, че отива преди вас в Галилея и там ще го видите, както ви каза. И като излязаха, те побягнаха от гроба, понеже трепет и ужас ги бяха обзели. И ето тук разбираме, че имаше лично послание към Петър. Към Петър. И Петър тръгва да бяга към гроба заедно с ученика. Понеже съм мъж и ние знаем, че, аз знам, че мъжете са много докачливи. Ние сме много чувствителни мъжете. В някои области ние сме по-чувствителни от жените. Когато ни обидят, се затваряме в себе си. Жените, когато ги обидят, те разговарят, говорят, говорят. Обаче при мъжете, когато ги засегнат, те се затварят в себе си. Отделят се на една страна и започват да се дистанцират. Започват един друг да се игнорират. И точно това не прави такива, че да страдаме от наши вътрешни страхове, борби, да не ги споделяме и вътре в себе си да преживяваме наши си собствени кризи. И много е трудно някой мъж да отида да сподели своите страхове, чувства, мечти или амбиции, каквото и да е на някой друг. Трябва да му е изключително доверен човек и трябва да е изключително близък до него. По принцип ние си носим нещата и тварите вътре в себе си и това е нещо, което не е правилно и то не тормози и то не мори. Исус Христос и Господ и Святия Дух научи тези неща, които са вътре в нас, ние да ги споделяме. На първо място в молитва, да освобождаваме себе си, да освобождаваме чашата, да и това, което е вътре в нас като напрежение, като каквото и да е като тегота, да сме способни да го изкашем пред Господа и след това да го споделим пред верни приятели, които да не насърчат, които да не превдигнат. И аз някой път съм се поставил на място на Петър, ако с мен се бе слушал така, ако аз се бях отръкал от Господа, ако аз бях имал такива нарушени взаимоотношения, бих ли се завтикал по същия начин към този човек или към тази личност? За да отида към някой човек или към дадена личност да постъпя по същия начин, на мене трябва да ми липсва много. Нещо да ми липсва много, аз да го търся. Какво караше Петър да търси Господа, въпреки всички тези неща, през които той е преминал? Какво караше апостол Петър да търси Исус Христос, да преодолее себе си, да преодолее собствените си страхове, да преодолее собственото си его и да отиде там, на гроба? Само любопитство ли? Само това, че лично ангел каза на жените да му кажат името? Само това ли го движеше? Кое го накара да тръгне? Това, че беше по-голям, това, че беше по-ревностен, това, че беше по-спонтанен ли? Това, че беше с по-груб характер ли? Аз мисля, че апостол Петър познаваше Христос като личност. На този човек не му липсваше религията, на този човек не му липсваше правилата, на този човек му липсваше Христос, личността, приятеля. Той знаеше, че Христос е добър. Той беше виждал как закарват при него жената, осъдена в прелюбодейство и хората бяха с камъни, той виждаше как реагира Христос. Той виждаше как, когато потъваше във водата, как реагира Христос. Той беше видял как на планината преображението Христос в неговата слава. Той беше видял Господ, Бог в друга светлина. Той не виждаше Богът на закона, той виждаше Богът на благодатта, който казва, да, сгреши, той ще ме поправи, той ще ме поправи по такъв начин, че аз да бъда още по-близко при него. Той няма да ме поправи по такъв начин, че аз да бъда далеч от него. Той ще ме коригира, да, сгреших, да, виновен съм, да, знам, че направих тази грешка, но аз го познавам. Той е добър. Аз го познавам. Той е добър. Като ме коригира, той ще ме придърпа към себе си. Като ме окастри, аз ще бъда по-плодоносен. Петър се почувства
загубен. Петър почувства, че му липсва Бога. И отиде да го търси този Господ, с който той беше общувал 3 години. Този Господ, който познаваше добротата му. И точно това, че му липсваше това, го караше да го търси. Още повече, когато беше преживял тази трагедия със себе си. Още повече, когато беше изпаднал в това състояние. Той имаше нужда от мира, от възстановяването. Когато Господ беше отнет от тях, братя и сестри, когато разбраха, че го няма, те се почувстваха всички, включително и аз, загубени без Господа. Това е едно ужасно чувство, да се чувстваш ти загубен без Господа. Усещане без надежда, без насока, какво ще правим сега, какво ще стане сега, страхове. Но в един момент, в това състояние на неизвестност, на загуба, на тъга, на объркване, на неразбиране, дойде благата вест. Кажи на учениците на Петър, че той е възкръснал и той ще отиде в Галилея преди вас. И изведнъж притчата за загубената овца, притчата за заблудения син оживя. И както се чувстваш загубен, и както си бил чувствал загубен, както си бил чувстваш, си се чувствал безнадежен, без насока, без посока, неориентиран, в тъмнина, изведнъж се чувстваш намерен, привлечен, потърсен. Огромно чувство на благодат изпълва сърцето ми, когато Божието потърсване дойде върху мен. Вие сте преживели също потърсване от Господа. Лично сте били потърсени, лично сте били докоснати от Него. В това състояние, в което сте се намирали. Точно там, в това състояние, на безнадежност, на обърканост, на незнание, потърсен. И не само потърсен, но и намерен. На Петър му липсваше приятеля Христос. На Петър му липсваше този, който му представи Богът не зъб за зъб, око за око, а обичай ближния си. Петър не се страхуваше от старозаветното наказание за предателство на Господа. Петър, въпреки немощта си, въпреки незнанието си, вътре в сърцето му имаше отпечатък от служението на Господ Христос и той знаеше, че Бог е добър. И точно това в Новия Завет придърпва хората към Господа. Бог е добър. Ние не вярваме, че Бог е добър. Затова, когато на някой благовестваме и му кажем, Бог е добър, той те обича такъв, какъвто си, лап при него. Хората казват, аз съм много грешен. Ти не знаеш какви неща съм правил. И се дърпат. Но Бог, Христос, е добър. Ние самите не вярваме, че Той е добър. Ние по-скоро сме склонни да приемем наказание, отколкото да приемем прошка. Ние по-скоро искаме да бъдем наказани, отколкото да бъдем простени. Аз благодаря на Бог за апостол Петър, за цялата тази ситуация, която се е развила по това време, защото тя ни показва колко Господ е над нас, как реагира не като нас, колко е добър и неговата благост, неговата милост изпъкват още повече на фона на нашето ежедневие, на нашето човешко разбиране за прошката и за взаимоотношенията между хората. И така, Петър и Йоан тичаха към гроба, тичаха и отидаха и видяха, че беше празен. Словото Божие ни казва, че апостолите се бяха затворили и се страхуваха и Христос се яви на тях, пред тях, в жертва. И им каза, мир вам! Искам да ви прочета един текст от 1 Коринтияни 15 глава. И там апостол Павел нарежда събитията и казва нещо много интересно. И той говори за възкресението.
15 глава, 1 стих, 1 Коринтияни. Още, брате, напомням ви благовестието, което ви проповядвах, което приехте, в което и стоите. Вижте, това е нещо много важно за нас, вярващи, което първо проповядвах ви, второ, вие го приехте и третото, стоите в него. Ние сме свидетели, че много хора, които преди следвали на църквата, сега в момента не стоят в църква. Не стоят в това благовестие. Стоят някъде другаде, вършат нещо друго, но не стоят в това благовестие. Независимо, разочаровани от лидера си, разочаровани от това, че имат неотговорни молитви, разочаровани от какво ли не, и те не стоят в благовестието. Апостол Павел ни казва да стоим в това благовестие, което ни е проповядано. Благовестието на спасението, благовестието на благодата, благовестието на кръста, благовестието на прошката. И той по-надолу продължава. Защото първо ви предадах онова, което и приех, че Христос умря за греховете ни според писанията. Това е първото. Христос умря за моите грехове и за вашите грехове според писанията. И че бе погребан и бе възкресен на третия ден според писанията. И вижте тук казва се нещо много интересно. И се яви на Кифа или на Петър, после на 12-те. На Петър. Сега, ние това не го четем някъде, че е станало. В Евангелието се казва, нали, че първо жените са видели Христос, но тук сега говоря за като ученици, като служители. Той се яви. Павел го казва, не го казвам аз. Първо на Петър. После на 12-те. Същото нещо го изповядват и учениците самите. Когато двама души пътуват за Емаус, ако се спомните, към тях се приближава Христос и им казва, за какво си говорите, какво ви вълнува? И те му казват, само ти ли не знаеш какво се случи в Йерусалим? Ти не си ли чул за Христос, който беше пророк, силен в дело, силен в слово? Ние си мислихме, че той ще избави Израел. Но вече трети ден, както беше разпад, и какво се получава след което Христос им се разкрива, знаете историята, хапват, разчупва хляба и тогава тези двама ученици стават и се връщат в Йерусалим. И аз ще ви прочета какво става, когато се връщат в Йерусалим. Лука 24 глава 33 стих. В същия час станаха и се върнаха в Йерусалим, където намериха събрани 11-те и тие, които бяха с тях. Които казаха, 11-те казаха, Господ наистина възкръснал и се явил на Симон. А те пък разправяха за станалото по пътя и как го познаха, когато разчупваше хляба. И като говореха за това, сам Христос застана посред тях и им каза, мир вам. Симон Петър, мъжът, който тичаше към гроба, мъжът, на който му липсваше Неговият Господ. Едно от нещата, за които се молихме преди малко, беше за съживлението. Съживлението се измерва с това не колко хора има в църквите. Съживлението се измерва с това колко от вярващите в църквите търсят Господа и се приближават към Неговият олтар. По-надълбоко и по-надълбоко. Съживлението се измерва с това, когато на вярващите започне да им липсва повече и повече Господ. Когато на самите хора, които ходят на църква, това, което четат, това, което вярват, им е малко и те искат повече и повече да знаят за Господа. Това е съживление. Съживлението се характеризира с това, когато на тебе ти е малко това, което четеш, на тебе ти е малко това, което знаеш. На тебе не ти стига и ти търсиш и бягаш към Бога, въпреки греховете си, въпреки страховете си, въпреки незавидното си положение, в което се намираш. Знаеки, че той ще ти приеме. Знаеки, че дори да си грешен, той ще ти коригира и ще ти настави. Знаеки, че имаш нужда от резидва. И уникалното е, че колкото повече се приближаваш към Господа и го търсиш, толкова повече разбираш, че си толкова недостоен, а пък той е толкова велик и мощен. Това го няма. Това крадецът го краде по много изкуствен начин. Желанието на вярващия човек да търси своя спасител. То може да бъде откраднато, то може да бъде завуалирано, то може да бъде заменено с изтъргувано за нещо друго. Липсата на Господ от тебе. Петър, това желание по
неговият Господ беше много по-силно от неговото его, много по-силно от, може би, наранените му чувства, много по-силно, може би, от обстоятелствата, в които се намираше, много по-силно. Все пак Христос се беше молил за него. Все пак 3 години със Спасителя бяха те променили в някой образ. Все пак това, което си чул, това, което си видял, това, че Христос ти казва, ти, аз съм молил за тебе, беше дал отпечатък върху неговото естество. О, Адаме, който беше в градината, ако беше завтекал към Господа, а не се беше скрил за дърветата и беше казал, прости ми, сгреших. Може би историята на света ще да бъде друга. Не знаем. Не знаем. Може би Господ още тогава ще да осъди греха. Не знаем. Ние не знаем. Но тук виждаме как Божията благодат, Божията молитва, това, че си бил с Христос, дават вътрешен отпечатък, който ни движи да търсим Бога. Да го търсим. Дори гроба да е празен. Дори кръста да е празен. Слава на Бога, че е празен гроб. Слава на Господа, че кръста е празен. Слава на Бога, че в нас Святия Дух дава това вътрешно желание да знам повече за Него. Да искам да го усещам повече. Да прекарвам повече, реално време с Него. Да мога да отида такъв с моите страхове и да ги споделя. Да мога да отида такъв какъвто съм. Такъв какъвто съм. Апостол Павел продължава, след това се яви повече на 500 братя, от които повечето до сега са живи, а някои починаха. След това той говори за още едно явяване на Христос. После се яви на Яков. Ние не четем в Евангелието, че си Христос се явил на Яков. Има две тълкования за това, че Христос се явил на Яков, че единият Яков е, че това се отнася за Яков, брата Господен, който след това става видно лице в Йерусалимската църква, с който се среща Павел при завръщането си от Арабия, който е споменато в Галатяни 1 глава 19 стих. Но има също друго предположение, че той, това може да е Яков Йоановия брат, който след това почива от мъченическа смърт. И може би това е едно от тълкованията, че Христос може би се явил на Яков да го укрепи преди смъртта. Преди смъртта. Но както и ние не знаем, тук богословите си казват тежката дума, но апостол Павел казва, че Христос се явил на Яков. И вижте какво се казва за себе си. Тук са изброени само мъже, затова говоря към мъжете. И най-после от всички се яви на мене като на някой изверг. Защото аз съм най-нищожният от апостолите, които не съм, като не съм достоен и апостол да се нарека, понеже гонех Божията църква. Няма да говорим за Павел, няма да говорим за Яков, няма да говорим за Иоанн, ние говорим за Петър. Виждаме една прекрасна картина на отговор на Божия молитва. Исус Христос казва, Петре, Симоне, аз се молих за тебе. Аз се молих за тебе. Аз не съм се предполагал, някой от вас предполага ли как Господ може да отговори на нашите молитви? Някой път ние си имаме очакване, че той ще отговори на молитвата по този начин. И с това, като погледнеш назад, виждаш отговор на твоята молитва по начин, по който въобще не ти идва на ум, че може да се развият по този начин събитие. Искам да ви кажа, че Господ Христос се моли не само за Петър, той се моли и за мене, и за всички нас. Някой път минаваме през странни неща, чудни неща, не може да си ги обясним, не ги разбираме, не ги знаем. Но слава на Бога, че отговора на молитвата е от Господа. И слава на Бога, че Господ Отец винаги чува молитвите на Христос. Ако Христос е мой ходатай, ако Христос е на небето да ходатай са за нас грешниците, братя и сестри, това е най-великата надежда и най-голямата отеха, което може да има човешко същество на тази земя. През каквото и да минаваш, каквото и да се случва, може да претърпяваш душевни загуби, емоционални загуби, чувства, раздяла, загуба на приятели, загуба на пари, загуба на каквото и да е, но знай,
че Христос се моли за теб. И неговите молитви винаги са чути. И знай, че някой път, когато минаваме през определени неща, може би минаваме през самият отговор на молитвата, без ни да знае. Искам с това да завърша и ние пяхме една песен, че да бягаме към Господа, да търсим Господа. Виждаме в този ден на Възкресението едно голямо търсене. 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 Жените търсят Господ за едно. Мъжете търсят Господ за друго. Римляните търсят Господ за трето. Фарисеите търсят Господа за четвърто. Всеки търси Господ. Но Той се открива на тези, които го търсят с право сърце. И вие сте привилегировани от този факт, че Господ ви се е открил на вас. Милиони хора отиват в ада всеки ден. В Стария Завет Моисей в Второзаконие казва: кой друг народ, боговете му са толкова близо до него? На вас Бог се откри. На вас. И те не знаят, те не могат да разбират. Кой друг народ е бил толкова близко до Бог, че Бог да му говори? Бог да му говори. На вас и на четата ви е дадено това. И това е една огромна привилегия към нас. Съжалението започва там, когато ние осъзнаем какво е направил Бог за нас. Когато ние осъзнаем дълбоко, покъртени отвътре, че Бог ми липсва. Да, аз знам. 20 години ходя на църква. Да, основните доктрини ги знам, чел съм ги, къде знам, къде не знам. Изказвам се някой път по духовни въпроси, къде подготвен, къде не подготвен, къде греша, къде падам. Но на мен ми липсва Господ. И това ме нуди да ходя да проверявам отново дали е гроба, дали кръста, дали словото, дали в молитвата, дали в общението. На мен ми липсва Господ. И аз съм благословен, че Той ми се разкрива на различни места. Той ми се разкрива в общението с моя предал. Симеон, Той ми се разкрива в общението с моята съпруга, Той ми се разкрива в църква, Той ми се разкрива на различни места. Той ми се разкрива чрез децата, Той ми се разкрива чрез морето, чрез вълчето, Той ми се разкрива чрез всичко, което ми кара да му се покланям, да му отдавам слава и да го търся повече и повече. Брати и сестри, с това завършвам. Искам да ви кажа, най-голямата загуба, която един християнин може да има, когато той не усеща нуждата от Бога. Когато Господ не му липсва. Когато Господ не му липсва. Когато Господ не ти липсва, ти вече си влезал в положение на достатъчност. Когато Господ не ти липсва, ти вече казваш: аз не съм като този, аз не съм като онзи. И мериш според себе си. Когато започнеш да мериш според себе си, тогава си вече излъган. Защото нашето призвание не да мерим според себе си, а нашето призвание да се мерим с Господ. И ние винаги ще бъдем недостатъчни, но ще бъдем винаги приети, винаги поправени, винаги възлюбени, винаги обгрижени, винаги превдигнати. И това е нашето свидетелство. Да представим на хората един добър Христос, един нормален Христос, един Господ, който ги обича и ги приема. Апостол Петър след това на своите послания пише: пробавете на вярата си добродетел, дълготърпение, други неща изборява, в момента не мога да ги цитирам. И казва, като вършите тези неща, няма да бъдете безплодни. Пропусна да кажа, че Петър преди това в своята си ревност изкара ножа вечерта и отрязва охото на един слуга. Отрязва охото на един слуга. Но след това казва, като правите тези неща, няма да сте безплодни в вярата. Каква промяна след 50-ница? Каква промяна? Някой път ние хората трябва да изживеем дълбоко покръвителна трагедия с нас самите, с себе си, да можем да оценим Господ колко е добър. Бог да ви благослови. Амин. Това е, което иска да споделя с вас.
И аз ще помоля да се справим и да се помолим. И ще попитам, ако има някой, който Господ не му липсва, нека да се моли в себе си така, че Господ отново да му залипсва. Да му залипсва. Това усещане да дойде върху него. Господ, искам от него още. Господи Исусе, кои сме ние да говорим Твоето Слово? Какви сме ние, Господи, да предполагаме или да тълкуваме? Но ние Те благодарим, че Ти ни разкриваш себе си в Писанията. И аз те моля, Господи, за тези хора, които са тук, за пастирското семейство и за братята и сестрите, за децата им, внуците им, хората около тях. Ти си се молил за нас в Гецсимане. Ти продължаваш да се молиш за нас. Дай ни, Господи, дълготърпение и вяра да преминем, Боже, през Твоите молитви, да устоим до край, Господи. Дори падайки или ставайки, Господи, от ние отново да Те търсим. Нека това усещане, това чувство за липса да се появи в нашия живот. Тази липсва, която ни кара да търсим олтаря, да търсим, Господи, Тебе, Твоята връзка, Твоето присъствие, Твоето, Господи, изпълване. Нека тази липсва, Господи, да ни жегне отвътре. О, прекрасен Святи Душе, само Ти си този, който можеш да напълнеш кладенците. Ти си този, който можеш да дадеш, Господи, любов в дълбочина. Аз те моля, Господи, да ни дадеш любов към Господ Христос в дълбочина. В дълбочина. Ние искаме да обичаме нашия Господ. Ние искаме Той да ни се разкрива повече и повече. Да, ние сме привлечени, но искаме повече да ни привлечеш към себе си. Благославям, Господи, моите брати и сестрите. Моля Твоето прекрасно присъствие да бъде с тях. Моля Ти, Господи, Твоята свята вяра да врива в тях и да кипи. Моля Ти, Господи, Твоя мир и радост и щастие да бъде в тях. Нека да се почувстват, Господи, да се почувстват намерени и приети. Това усещане, Господи, от Твой дух, нека да се възвърне, нека да бъде възкресено. Нека, Господи, сред тръните и сред бурните на този свят, тези неща да намират добра почва в нас. Моля си в името на Христос и знам, че Ти не чуваш. В името на Христос се молим. Амин. Бог да ви благослови.